Давай, клип правя, клип. Камера. Браво. Давай, давай. Давай, завъртай. Very nice cream. I'll be the shirt. Ти го гледаш в ти. Yes, Türkçe ice cream salata. Гледай някой да ми да, бе, дали съм казала, бе? Аз съм от шоколадовия. Той деца върти. Горе, да. Бе, бъдат си там не мора да иска. Той си знае сега. Аз го биях на клипите нещо. Don't touch these things. Okay. Ice cream? No. Мачка го. Чека салата. Ко стана, бе? Оба! Okay. Мария. Чека. Чека. Давай. Няма, давай, сега ще излъжи. Ами, Давай. Минута страна, сега ще излъжи. buyurun ice cream buyurun. Al bakayım hadi bakayım. Tut. Ses çeke. Al. Tut bakayım al bakayım. Ice cream. Ете. Bravo. Щупи се! Yes. Çeka. Давай 30. Buyurun ice cream buyurun. Ice cream. Гледай, не го чупиш. Hoppa. Hop. Не го чупи! Ice cream buyurun. Зи топката. Да, бе, да. Çeka. Чакай. Чакай. Okey. Al bakayım. Hop. Yes, come. Ела тука. Падна. No. My. Ябълка. Ice cream. It's a ketchup, yeah? Al bakayım. Vanilla çikolata, which one? Хайде сега ще свърши и тука. Buyurun. Bir de fındık çikolata, Kahramanmaraş yemeği dondurmaları. Buyurun. Samo çikolata mix. Само шоколад или с бяло? С бяло или с шоколад? Микс. Добре. Okey. Хайде, брачи, че няма време тук. Oreo. Аз знам. Аз много си виж. Да. 4 лири. Браво! Bravo, Tomçuk. Oreo, my friend. Buyurun Maraş yemeği dondurmaları. Yes,